Така изглежда вечерта на абитуриентските балове в България. А това излиза в Google, като напишеш порно. От 2014 Мотопофоя спонсорира висшето образование на деца-сираци. За да популяризираме инициативата, създадохме стениска на бала. Отправихме апел към българските студенти да се откажат от суетата и вместо с рокля или костюм ги помолихме да отидат с тениска на бала. Парите от тениски отидоха за стипендии за висше образование на сираци. През 2015, за да достигнем още повече хора, направихме porn.orprom.bg. Гледайки само малък разкрит детайл, посетителите трябва да познаят дали снимката е от порнофилм или от абитуриентска вечер. При грешен отговор, сайтът води към steniska-na-bala.bg, където можеш да купиш тениска за бала, за да не стават подобни грешки. Благодарение на продължаващите усилия на Стениска на бала, вече е малко по-социално приемливо пари, които иначе отиват за суета, да отиват за образование.